метафора, добре дошли в новото Треен предизвикателство, където... Е, какво ще трябва да казвам? И от толкова дълго време не сме качвали, че сме се забавили думите вече. Да. Така е, така е. Така, мина година и половина, но през тази година и половина работихме по този въпрос. Както се сещате от първия ни 3M, камерата, където излезе от мистербокса, там прегледахме кадрите, които са... Година и половина дълги кадри и ги прегледахме всичките и имаше супер странни неща, за които можем да направим отделно видео, където показваме какви неща сме намерили в камерата. И обаче най-странното беше, че имаше линк за Mystery Box с името на велката на него. Да, моето име беше там, човек. Да, и даже инстаграма му и генето му и всички негови лични данни, които съществуват на земята. Пароли, банкови карти, всичко. Решихме да го поръчаме, защото ни стана интересно за егенето му, за да можем да поръчаме един бърз кредит. Да. Мръстите те оправят нещата. Да, така, те са много полезни. И затова решихме да го поръчаме, той сега пристигна. Вероятно след малко ще е пред вратата Mystery Box-а и ще го вземем и ще видим какво ще има вътре. Добре, сега колко време наминаха? Около 5 минути може би. Вече снимаме от около... Чакаме от около 5 минути може би. Да, някъде около 5 минути са, ако не са лъжа, може би вече 6. Да, да видим. 6 минутки ще са. 8. А, чухте ли го това, е? Това беше. Това беше това, бе, хора. А, Mystery Box-а, бъй! Този пакет не влязаха в нас, бе! Абе, няма как в коридора, бе. То е заключено, нали ги? Ей, това не е ли ръка там, бе? Ей, тука, бе. Къде, бе? Не го ли видя, бе? Я. А, ми, може да пара на вас, че имаше ръка. Ма не. Ай. Мале, то няма абсолютно никой, давайте да видим. И вратата е заключена, бе. Да, че се телепортира. А, вратата е отворена. Вратата. Той избягал навънка, бе. Ай, нали миналия път ходихме нагоре и го нямаше. Той се видя как бяга нагоре миналия път и го нямаше. Да, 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 да. Направо няма смисъл, да. Дай да видим кой има в Мистер Кенч. Ай, давайте, давайте, да търпи. Май, това. Давай, давай, отварай. Отварай, че вече ме интерес. Много е запечатан. Аз успях, той нали е за мен и сега ще го. То за той. Той кът меча на Ескалибор. На Артур. Само избрания може. Да, да, да. Той като Тор. Давай, давай, че нямам търпение, бе, човек. Давай. Химикал ли има вътре, бе? What the fuck? Защо? Чакай да видим копиш. Университет по кражби и наука. Не, не, остави това. Виж, тук има за подпис всякъв нещо. Това подпис ли е? Тук някъде за имена има ли нещо да го подпиша? Давай да отдавим подписа. Ама я чакай, копиш като цял. А, нищо. А, виж, пише моето име, човек, Георги Велков. Е, значи за твой подпис. Е, ми ето моя човек, ето го подписа. Ама копиш от тук на тези ситници. Поради... Чакай, бе. Тук пишете си на изпит. Къде бе? Къде да, съм на изпит? Да, аз още не съм се явил в университета, не съм си дал документите, как съм на изпит? Поправителен изпит. Въй хора, това е мега ненормално, как така? Ти да не си забрал нещо, че се записал на университет, изпит, човек, аз още не съм влязал с документите, как ще има изпит, това не е може нормално. С поправителен да се започва. Еми, тук пише. Ето виж. Изпитът ще се проведе на някакви цифри тук. Абе, тук какво пише, бе? Нещо за... На... Поправителен изпит по изготвяне и препродаване на неразрешени все още субстанции от държавата на дата 03.12.2022. Това не е ли днескашната дата, човек? Това утре, днеска е 02, бе. Днеска. Ма след 12 става 03. Въй да, да. Не и нали ще го... Сега ще видим координати по кое време сме там. Най-вероятно ще е утре. Защото сигурно ще е далеч, то винаги е далеч. При отсъствие от изпита ще бъдат уведомени съответните власти за незаконно придобиване и продаване на вече много стари, изгнили и недекларирани банани. В случай на съпротива лицето ще бъде осъдено на обществено полезен труд 3 месеца, чистене на сафриди без почивка и сън. Координатите на изпита това има. Това не е основателно. А, пише 3 часа трябва да сме там, бе. Три сутринта, бе. Университетът по кражби и наука ви пожелава успех. Сафрит Очков. Човек, за тепе. Знаеш ли го Сафрит Очков? Не за първи път го чувам. Аз ако знаех, че ще има толкова много условия, нямаше да го подписвам. Добре, да ходим бързо, защото нямаме време да проверим координатите. Да, давайте да ги видим. Добре, намерихме локацията къде е. Това е... На около 2 часа път ще отидем, ще видим какво става. Нещо. Добре, трябва да сме много бързи, защото няма да може да стигнем до изпита на време. Да, трябва да побързаме. След 1 час и 15 минути трябва да отидем да видим какво става там. Да. И ми хубаво да тръгваме. Еми айде да тръгваме, хора, няма, че закъснем за попредния изпит. Вече стигнем.
Да, вече и ние пристигаме уж на тези зададени координати. Не знам, обаче изглежда много пусто човек. Нищо не е наред, като че... Еми, давай сега ще проверим, чакай. Има светлини, все пак трябва да има нещо, което да ни изоставя. Има много широки ограждения, то се вижда, те са много големи, човек, виж. Абе, то много разрушено ми се струва като за училище, бе, човек. Вай, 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 виждате ли? Виждате ли, дай има нещо някакъв, като... Някакъв силует вътре. Силует? Тоест... Извинявай. Спушка ли? Виждаш, май има нещо като оръжие. Стигай, стигай. Знаете ли нещо за... Той понеже има изпит тук, му е листчето да, от изпита. Вие ми го бяхте пратили това, се подписах. Ще не знам дали трябва да се явявам на поправителния изпит за начало, за да взема образование. Хора, това е. Той, той нещо не говори, бе. Вижте, той нищо не казва, бе. Чакай, хора. Вижте, той, той нищо не казва. Ти, това не е училище, това не е училище. Къде ни води, бе? Къде се оказах и ние? Да, бе, влизай, влизай, че ще вземи да стрелни пак. Тук няма нито чинове, нито столове, нищо. Садай. Къде? Садай! Су! Бързо! Тихо, че много тихо, бе. Тест по какво? Кражба, бе. Какви кражби, бе? А, то пише на листа, бе. На листа пише нещо за кражби, ама... Ако ми се прешна за окън, бе. Ама господи, е, да, да, ти си си си. Да, това няма ще ми кал. Ама се. Виж, виж, последния отпуск, последния въпрос, виж. Е! Трябва да ми послъжа. Напред. Хора, знам отговора на третия въпрос. Ами, по-тихо, че. Е! Ай, каква та камера, махай та камера, бе! Къде да я сложа? Ей, там отзади, придуй ти работа. Що там няма нищо, бе? Слагай отзади като камера. Какво е да стоим? Да не я слагам на земята. Сядай, бе! На този пистолет къв е? А? Къде? А? Какъв този пистолет? А? Това ще му също пистолет. Той имаше пушка и не... За всеки случай да има. Сядай! Аз не били как да ми приписвачам? Приписваш, а? Ай, ставай! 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 Си хран, за да отворите вратата. Ма синхронизирайте се, бе! Две. Едно. Ето, ето. Ето, ето, отвори се, отвори се. Не става. Я, бе. Не може. Я обърни. Който и бе. Купиш тука, бе. Пише халка. Халка. Каква халка, бе? Тие са на избъскали, бе, човек. Отговора е в кутиите. Не може, бе. А това какви кутии са, бе? Аз викам, аз викам човек. Показахме се в супер странна стая, където е пълна със случайни кутии, които пише Мистери Боб. Какво може да направи? Те са празни, бе. В тая няма нищо, човек. Тук го намери, бе. Тъй го е. По-бързо, бе. Който и е? Аз знам много добре. Това е окото на Сафрит. Какво е той? Значи, хора,
Не знам дали сте чували, но има една легенда за момчето, за окото на Сафрит. Всъщност, едно момченце, когато се е родило и някой негов приятел, като по-малки, те си играли в един парк и било оцелено от приятеля си с Сафрит по окото, при което момчето паднало назад с пейката директно и започнало да се гърчи на земята. И има легенда, че всеки, който погледне в окото на Сафрит, ще се превърне в Сафрит. Не бавам се. Няма такова нещо, това са пълни мизери. Добре, я. Освен, че наистина трябва да разберем... А, тук ми са превидяли, с чакай. А, какво има в другите? Какво е това, бе? Още... А, те са празни, бе. Не, бе, как са празен ли, Елиста? Какво пише? Някой може да го разчете, бе? Прадни... Не прадни. Дръпни по-силно. А това може да се отнася за вратата. А, да, бе, ние трябваше да отворим вратата, бе. Не се отваряш, бе. А, вратата се отвори, хора. Ай, превидя ли ви са нещо, бе? Да, нещо като силует да изчезва. Ми се стори, че прибяга. Давай да ходим да се прибираме. Какво беше това? Наистина ли пак тук се озовахме? Абе, сума ти километри карахме. Как може, бе, човек? Тук е... Хора, бе, какво е това? Човек ли е? Какво е това? А! Той се опита да нас спаси на изпита, не е ли същия човек? Там да. Нето го ощяко застреляха с пушката. Защо стука? От 9 години. Ма кой бе? Да, той е даскава ли бе? Опът на Сафрит. Как бе? Защо? Защо тук бе? Зарган на тесно. Зарган? Нали и ти огради Зарган? Не, огради ли ти Зарган бе? Да бе, нали приписвахме от него като го гърнаха бе? Да, то аз май го обградих и го зачерпах. Аз видях, че Зарган и направо се отказах да приписвам. То той как ще огради Зарган бе? То пише Сафрит там бе. То пише Сафрит, не знам, аз... Не знам. Добре, хубаво, 9 години, ама всъщност... От коя година е това, бе? 2008? 75-та. 2020-та, бе, човек. 2022-та, бе, типа... Това го е почти 2023-та. Ти сидиш тук от 50 години почти, бе. Да, бе, човек, това не са 9 години. Всичко наред ли е с тебе? Добре ли си? Гладен ли си? Как той е болен глад. Не, въпросът е как е оцелял толкова години тук, човек. Ето как яде от стената. То всички изостави на сградията. Всичко свърши до тук. Въпросът е как ще излезем от чибаната стая. Да, защото изглежда, че пак сме заключени. Няма значение. Това е важното. Дали? Няма отваряне на пъта врата, човек. Що метал? Не мога да отворим вратата, човек. Очудващо, пак има лист. Някой може да го разчете това? Да не си го писал ти, бе. Помогли да излезем всички заедно. Това много грозно написам, бе. Не съм аз. Не мога пак. Някой да го прочете, човек. Ще умрем. Оцели. Дарца. В центъра. Свекално топче. А, не, в центъра, за да излезе тя. Излезе тя. Център, фекален. Къде има дарц? Тук има дарц, бе! Дарц, бе, той е тук само такова. Пада. Мале, порязах се. Нищо се треси гралата, бе. Майка, мътнем някакви ралти. Да. Той е. Трябва да го оцелим. Май направим да е вечно, ако се бърдне. Бе, не би целта хора да оцелим центъра на дарца. Май, че... Я да би целя. Ой. Ева, типа, тъй ли са фърля, бе? Аре, фърля. Аре. Ай, просто да го забием. Аре, забий го, бе, дали целта да го забием, не да го фърляме. Хора, си бъде, бе. Аре, дай тук, бе. Куници, да, той дарца да ни мисли, бе. Ко? Тя ли, ко мислиш, че са правя? Дай да пробвам и аз, брат.
По принцип, аз бях извикан да направя този тест. Да. Затова ще се опитам. Чакай, дръж. Тъпим средата. Накъде е човек? Това не е адекватен. Намерих се пистолета. Чай да го наместим. Бега! Идва е! Пак е тук е! Аби бягай е! Виж го. Той е кола, бега, бе. Хайде да ходим. Хайде, той пистолет сега трябва да скрия, бе. Ай, ще го фърлим някъде пусто. Ще убихме човек, бе. Тя, едната кола няма, бе. Хора, не бяха ли две коли, бе? Нали с две коли дойдох? Виждаш ли някъде, да. Мисля, че... Този да не е откраднал колата, бе. А, този дед каза, че от 9 години... Това там не е ли той? Постан. Я да видим Виктор, какво стана? Какво стана с това някакъв човек? Май го боснаха много гадно, я. Какво стана? То са умряли, бе? Да, той умря. Добре ли е, бе, човек? Добре ли е? А, не е умрял, бе. Аз умрях, бе. Абе, аре, ще го правя онлайн този тест. Аре, бе, човек, пистия. Айде. Да. Аз ще се занимавам тук с тия топанарщи, не ще ма мута. Айде вече да се качваме, че... Да се занимават. Само с глупости, аз ще си го направя. Той е тест, ама както си знам, човек, нали тъй? Идва някой. Бързо.